Здравейте! Правилото за променливо Я свързваме с грешки при правописа на Я и Е. Изговорът на старата българска ятова гласна като Я и като Е води до така наречената ятова граница по българските земи. Тя разделя българските говори на западни екави и източни якави говори. Да запомним пете части на това правило, защото ще го срещнем в правописната част на всеки изпит по български език. Правило 1. Променливо Я се пише Я под ударение и пред твърда сричка. Припомняме, че твърда е сричката, която съдържа А, Е, О или У. Правило 2. Променливо Я се пише Е пред мека сричка. Припомняме, мека е сричката, която съдържа Е или И. Да обобщим. В български език има 6 гласни. Когато се колебаем при правописа на Я и Е, поглеждаме гласната в следващата сричка. 4 гласни А, Е, О, У изискват пред себе си Я, а 2 гласни Е и И изискват пред себе си Е. Например, голяма, големи, големец, неми, няма, припряна, припрени, припреният, прясна, пресни, пресен. Правило 3. В подчинената основа на сложни думи, върху които не пада главното ударение, променливо Я винаги се пише Е. Да припомня, че сложни са тези думи, които имат 2 корена. Например, железобетонен, неколко минутен, големо габаритен, десно флангови, белокаменен, белолик, тесногръд, снегорин, тесно линеен. Правило 4. Променливо Я се изговаря като Е в думи с подвижно ударение. Бряг, брегът. Забележка. Тук поставете акцент върху думите от женски род, които завършват на Т, защото при членуване, освен с правилото за променливо Я, трябва да се съобразите и с получаване на двойното Т. Рядкост – редкостта. Вярност – верността. Цялост – целостта. Правило 5 и последно. Променливо Я се изговаря като Я в едносрични думи. Бяс, сняг, ням, сляп. Познавайки тези 5 правила, няма да се колебаете в думи като вървяли или вървели, сяли или сели, преживяли или преживели. Благодаря ви! За въпроси и задачи, свързани с променливо Я, може да търсите помощ в сайта оценка-бел.com.